Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния епизод на Велико Търново говори за култура. Аз съм Лили и днес ще говорим за кино, за вяра, за корени и за това как една млада търновка превръща личната си история в силен филмов разказ. Но преди това искам да благодаря на нашите приятели от Сдружение Green, с чиято финансова подкрепа се осъществява този подкаст, и да благодаря и на ВТ Podcast Studio, които ни помагат с видеообработката и където снимаме. Когато говорим за култура в Велико Търново, често мислим за историята, за крепостта Царевец, за възрожденските улици. Но културата не е само минало, тя е и младите хора, които носят града в себе си, дори когато учат в Нидерландия или заминават за Южна Корея и САЩ. Днес мой гост е Ния Йонкова, търновка, възпитаник на ПМГ Васил Друме. Само на 21 години и вече режисьор на награждавания късометражен филм "Божа работа". Филм, заснет в село Иглика, родното място на Невена Коканова. Филм за самотата, за възрастните хора, за чудесата и за онова, което наричаме вяра. Ния, добре дошла, благодаря ти, че си тук. Как си днес? Добре съм, благодаря ти. Как си? Чудесно съм, хубаво е времето. Ти си родена и израснала в Велико Търново. Да те попитам, какво ти даде този град като усещане? Това, което ми даде всъщност е една носталгия, за която осъзнах, че имам чак след като напуснах града. Аз съм израснала в Велико Търново, но първите ми години, от първата до 7-та година, съм била в град Елена при баба. И оттам научих много, защото буквално беше селски живот на нивата, с баба в градината. След това се преместих в Търново. Там пък беше вече по-градска среда и нямах някакви конкретни очаквания от града, нямах някакви конкретни впечатления от града. Дори мога да кажа, че в един момент ми беше леко скучен. Когато после заминах, понеже аз заминах след това за Нидерландия и малко се обърнах назад, рефлектирах малко и се оказа всъщност, че имам само хубави спомени от града, имам само носталгия и искам да се върна. Ти си възпитаник на Природно-математическа гимназия Васил Друмев и двете сме, то някакси това е съдба някакси. Да те попитам, имаш ли учител или някакъв момент в гимназията, който те насочи към киното? Учител със сигурност. Не знам дали в момента все още е в ПМГ, но Валентина Дянкова, тя ми беше по български език и литература. Не знам всъщност дали... Пенсионира се миналата година. Пенсионира се. Ако гледа този подкаст, госпожо, обичам ви. Гледа го, със сигурност фен е тя. Така ли? Да. Ето, значи сега искам да кажа, защото никой не съм и го казвала на нея лично. Тя беше човека, който ме ориентира към изкуството изобщо. Аз винаги съм имала някакво влечение към изкуството, изобщо към сторителинга, разказването на истории. Обаче, когато отидох в ПМГ, когато госпожа Дянкова започна да ми води часовете по литература, тогава се влюбих в сторителинга, в историите. Тя е човек, който през нея усещаш емоцията на произведението по изключително красив, интересен, интелигентен начин предава материала, който трябва да предаде. Понякога произведенията, за които сме учили, не са ми харесвали толкова много, колкото нейния разказ за тези произведения. И просто тя е човека, който ме мотивира и аз да разказвам истории и се надявам някой ден да мога по този начин, по който и тя го прави. Аз също успях да се докосна до нея и начинът, по който разказва, и тя буквално те вкарва в произведението. Изключително добър професионалист. Да те попитам, това ли беше моментът, когато разбра, че режисурата е твоя път, а не просто интерес? Да, точно тогава. Аз пак казвам, от 8-ми клас. Аз бях в профил биология, между другото, нищо общо с изкуство. В 8-ми клас вече знаех, че биологията не е моето нещо и химията. И в 8-ми клас госпожа Дянкова ме беше вече вдъхновила и знаех, че искам да се ориентирам към изкуството по някакъв начин. И след това удари COVID и бяхме онлайн обучение. И това, което правих по цял ден, освен, че карах тези онлайн часове, които бяха някаква пародия на часове,
е да гледам филми. Само това правих, не знам защо, просто изведнъж от нищото ми щракна и се обсебих с това да гледам филми. Сигурно за 2 години съм изгледала 2000 филма, което е просто ненормално. Страшно много филми изгледах тогава и тогава някакси се отключи в мене това нещо и си казах, това искам да правя. Нека поговорим за Божа работа, което е един от най-големите ти проекти. Ще си поговорим по-късно и за следващите. Защо избра темата за българските села? Ами, може би хубаво да уточним, че са български изоставени села. А, изоставени има много голямо значение за мен, тъй като винаги, още от много ранна възраст, като се разхождам, като видя някоя изоставена сграда и ми дава едно много такова странно чувство. Хем е тъжно, хем е величествено и някакси го свързвам с преходността на всичко. С това, че ти си много малък и каквото и да направиш след 100-200 години, това няма да има никакво значение. И може би оттам се задвижи цялата идея. А пък вече изоставените села като цяло имат и социална насоченост. Много тъжно е да пътуваш някъде из България и да видиш всички тези села, които просто са пустош. Там няма нищо. А пък със сигурност има и хора, 2, 3, 4, 10 да са дори, които живеят там. И просто всеки път седя и се чудят, добре, тези хора какво правят? В смисъл, как живеят там? Това е абсурдно, това е ужасно тъжно. Много ме докосва. И може би не съм направила толкова много за тях, но поне им разказах историята по някакъв начин, поне пресъздадох това тяхното ежедневие. Какво е тяхното ежедневие, как протича то и наистина тая безнадежност, която тъне там. Да си поговорим за локацията на филма. Това е село Иглика, нали така? Точно така, да. А то се намира къде? Близо е до Търново, но мисля, че се води Габровска област. Ясно. Аз гледах филма, изключително много мястото повлиява на това как е заснет и на самия филм. И това да те попитам, как локацията повлиява? Ами, повлия, имаше много, много добър ефект, според мен, на цялостната атмосфера, която се създаде във филма. Село Иглика е доста малко село, в което не знам, сега може да излъжа, но по това, което видях, живеят сигурно 10 човека там, има-няма. Много, много малко селце, много закътано. Това е всъщност селото на Невена Коканова. Не знам дали знаеш, тя там е живяла в последните си дни, тъй като е била болна. И има една много специфична атмосфера в това село. Първо, че архитектурата е малко по-различна от типичните села. Даже не знам по какъв начин да го обясня, но то се вижда във филма. Ти може би си видяла, има ни зидове много специфични, калдаръми също доста специфични. И цялото нещо изглежда хем потискащо, хем красиво по някакъв начин. Има такъв сладко-горчив привкус, бих казала, самата локация, който е перфектно за филма, според мен. А пък да не говорим, че докато снимахме, времето беше отвратително. Ама наистина отвратително. Нямаше и един час, в който не ни е валял дъжд. Просто смятай, с цялата техника ние имаме много кадри, които трябваше да снимаме, много сцени, които са навън. С едни палатки, с едни чадъри, с едни дъждобрани бяхме. Пак не се спасихме от водата. Ние снимките ги правихме края на март, началото на април. Точно тогава са най-големите дъждове винаги. И в един момент даже и огромна градушка заваля. Беше много голямо предизвикателство да снимаме на тази локация с тези условия, но наистина после като видяхме крайния резултат, видяхме, че и локацията, и времето много си подхождат с цялостното усещане за филма, за което сме благодарни. А пък накрая, точно на последния снимачен ден, напече слънце. Точно половин час след като свършихме последния кадър. И не знам какво беше това, но все пак мисля, че се получи всичко добре. На мен някакси успя времето да ми повлияе по някакъв начин и да създаде още повече атмосфера. Да те попитам, главната героиня е 100 годишна жена, която живее сама.
Всъщност го има и личния елемент и може ли да кажем, че този образ е вдъхновен от и твоята баба? Да, абсолютно е вдъхновен от моята баба. Аз споменах за това, че до 7-та си година съм живяла всъщност при баба в град Елена. Макар че е град, аз би го определила като селска атмосфера и баба има от много години така чак ритуално ежедневие, което се състои в това да стане, да нахрани кокошките, да сготви, да отиде след това в градинката, да посее някои нови цветя. Аз между другото сега и нося цветя от навсякъде по света. Нейната градина е интернационална в момента. Да отиде на нивата, пак да нахрани животните. И нали, това може да изглежда много, много битово. Но за мен това нещо има голяма красота. Даже е като някакъв тип медитация. И аз много обичам да се върна при баба и да изпитам с нея това ежедневие и да й помогна. И всъщност, чрез филма показах и нейното ежедневие, макар че тя няма такива лоши условия да живее в изоставено село, никой да не идва да я посети. Въпреки това, ежедневието е подобно и наистина се постарах по някакъв начин да, като гледа филма, тя да може да се припознае. И тя всъщност се припозна юли месец, когато беше премиерата на филма тук в Търново. Тя дойде, гледа го, много, много се разчувства. След това ми сподели, че наистина е било много емоционално преживяване за нея да гледа филма. Така че съм изпълнила мисията си. Ти работи с оператор като Георги Георгиев Гетста. Какво научи от него? Гетста е много готин човек. Той има супер различен подход от моя, когато става въпрос за снимки. Аз съм човек, който много премисля нещата, много е калкулирано всичко при мене, макар че се водя много и по интуиция, когато съм на терен и когато видя, че нещо може да стане много готино, не се придържам към сценарий или към график, просто си действам. Но в Гетста той има едно много остро око за кадрите. И той просто като види нещо, веднага го прави, понякога дори не ме пита. Ние с него имаме много специфична връзка и сме се карали, и сме се обичали, нали, на терен с всякакви емоции, но просто той улавя моменти, които никой друг не вижда и той е много прям в решенията си. Просто той е така. Супер категоричен, докато аз наистина имам моменти все още, в които се чудя. Това ще стане ли, това няма ли да стане, нали, това как да го направим. А той просто е така, давай и то се получава страшно добре. Мисля, че това е философия, която може да е валидна и извън киното, че понякога не трябва много да се чудиш, ами просто да действаш и резултатът ще е много по-добър, отколкото ако само се въртиш наляво надясно и мислиш дали това е правилното решение. Така че съм много благодарна. Аз даже утре имам среща с него, ще снимаме една реклама и продължавам да работя с него. Мисля, че на този етап сме се сработили много добре. Във филма участват и непрофесионални актьори. Да те попитам, по-трудно ли е да режисираш човек без актьорско образование или преминал някаква школа? Има си своите предизвикателства. Това със сигурност. Главната ни героиня се казва Пенка Петкова. Тя е в ролята на баба Мария. Тя наистина не е професионална актриса. Тя е учител по литература, пенсиониран вече. И как я намерихме, първо да кажа, това е много интересна история, тъй като ние имахме много малко време за кастинг, може би 2 седмици да е било. Ние удължихме този процес, тъй като за 2 седмици не намерихме изобщо жена, която да се вписва в образа на баба Мария. Пък е много трудно да намериш актриси, които вече са на възраст, които да могат да издържат такъв интензивен снимачен процес. И ние бяхме и в Холандия. Под ние имам предвид 4 момичета. Бяхме общо, които работихме. Бяхме в Холандия. Малко от разстояние се случваше кастинг процеса. Беше много трудно. Стигнахме дори до тогавашния министър на културата, който ни даде контакти на различни актриси, които са вече по-възрастни. Пробвахме ги всичките.
но просто никоя не ставаше, никоя нямаше душата на героя по някакъв начин. И тогава едното от момичетата, Поли, тя каза: абе хора, ние нямаме време, наистина вече сме доста извън график. И също се сетих, че моята баба, тя е доста артистична, така. Ако искате да й се обадим, просто да видим дали ще стане. Обадихме й се на момента и баба Пепи, Пенка Петкова, вдигна и само каза: здравейте, момичета! И в момента, в който го каза, знаехме, че това е нашия човек. Тая жена има толкова много енергия, първото, което е за жена на нейната възраст. Тя е човек, който обича живота, макар че много трудни неща и са се случили и е преминала през много. Тя го е запазила това младежкото в себе си, което беше много важно, защото трябваше да изкара, нали, този интензивен процес на снимки. И веднага ни се нави на акъла, макар че няма опит. Беше малко притеснена. Трябваше да я научи много бързо на самия етикет на терен, който трябва да имаш. Нали, да слушаш режисьора, как точно се случват самите снимки, всички тези логистични, може би, процедури. Тя трябваше да ги научи за много кратък период от време, но ги научи и в крайна сметка се получи страшно добре. Тя наистина, поне за мен и според обратната връзка на много хора, е супер. Изглежда като професионална актриса, което много ме радва. Но това е... Нали, някой казва, че режисьор е много важен за това как актьор изглежда на екран. Според мен цялата заслуга е на баба Пепи. Често казано, баба Пепи просто е велика. Трябва да стане сега на тези години професионална актриса, защото много й се отдава. Божа работа, вече има участие в различни фестивали, печелиме награди. Да ми разкажеш къде е показван филма, докъде стигна международно и как се усеща и се предава историята, когато от едно българско село достигне до световната публика. Премиерата на филма беше в Нидерландия, в един киносалон. Там спечелихме награда за най-добра кинематография и всъщност оттам тръгна пътят на Божа работа. Беше много вълнуващ процес. Ние изобщо не очаквахме да има интернационална публика този филм. След Нидерландия се завърна филма в България. Показахме го в Велико Търново, в Русе, в Варна, в Плевен наскоро го показахме, като междувременно кандидатствахме и на различни фестивали международни, като филма беше показан до този етап в Мексико на фестивал, в Полша, в Гърция, в Румъния. Така че наистина има живот извън България, за което сме много благодарни, наистина. Имаме награда още една за най-добра кинематография, за най-добър дебют, за най-добър студентски филм, тъй като продукцията е студентска. И тук планираме още, разбира се, представяния. В София със сигурност ще има. Може би ще направим още едно в Велико Търново. И в град Елена, разбира се, трябва всичките приятелки на баба да отидат да го гледат филма, да се съберат. Всъщност това и беше идеята на филма. Първоначалната идея беше хора, които живеят в такъв тип населени места, в които има по-малко култура, да им дадем повод да се облекат, да излязат с приятелките си, с приятелите си, да се съберат и да възприемат изкуство по някакъв начин, защото това наистина липсва в малките населени места и е важно да се разпространява такъв тип изкуство не само в големите центрове културни, а и навсякъде из България, защото всички имаме нужда от изкуство. Спомена ми големите културни центрове. Ти всъщност отиваш в Южна Корея и учиш там един семестър. Сега ще ми разкажеш дали са и били повече. Всъщност аз, доколкото знам, мисля, че наскоро си се завърнала от там. Държава, в която през последните години диктува световните кино и тенденции. Как ти помогна семестъра? Усещаш ли, че режисурата и тази държава ти повлия по някакъв начин? И как корейската култура и дисциплина всъщност направиха
този инфлуенс? Ами да, Корея страшно много ме промени като човек. Аз когато тръгвах към Южна Корея, изобщо не исках да тръгвам всъщност, защото честно казано в последния момент малко се бях изплашила, че съм само момиче на края на света, без абсолютно никой. Но когато пристигнах там, се озовах в съвсем различен свят. Свят наистина, както ти каза, на дисциплина, на ред. Там всичко е колективно, хората са за колектива. Нали, докато тук в Европа сме по-индивидуални, всеки си гледа собствената паница, така да го кажа. Азиатските държави и в частност Корея, те мислят за колектива, те мислят цялостно за обществото, в което живеят, отколкото само единствено за себе си. И това го виждаш манифестирано в страшно много аспекти. Ти само като влезеш в метрото, като видиш как всички са се наредили на опашка, вместо всеки, нали, да се блъска да влезе във влака. Само като видиш как по ескалаторите всички са от дясната страна, за да може който иска да те изпревари, просто да мине отляво. Осъзнаваш, че това е наистина много, много различна култура, много различен менталитет. Аз там обиколих доста. Както ти каза, един семестър прекарах, т.е. 4 месеца и половина някъде. И се върнах, наскоро се върнах, декември. И просто много ме промени по всевъзможни начини. Имах един период от няколко дни, където бях в един будистки храм. И това беше една програма, в която ставаш някакси ученик на будистки монах. Това много ме промени, защото трябваше да ставам в 4:30 сутринта и отивам на студа в храма и се моля там с монаха. Това звучи даже малко сектантско, сега като го казвам, но това е съвсем различна култура. Трябва да правиш 108 поклона за Буда, трябва да имахме уроци по калиграфия, по такива церемонии, чайни, специални, които за тях, нали, чая е медитация. Той е тип медитация, точно ти трябва да усетиш топлината на чашата, да усетиш как чая е върху езика ти, да го преглътнеш, да усетиш как се спуска топлината към стомаха ти. И точно това може би ме вдъхнови за следващите ми проекти. Този тип медитация, този тип дисциплина, този тип мислене колективно със сигурност остави отпечатък в съзнанието ми и със сигурност ще бъде отразено в следващи проекти. И наистина връщам се много впечатлена. Аз изключително много ти се възхищавам. Ти си започнала от град Елена, минала си през Търново, после в Нидерландия, Южна Корея. Знам, че имаш и продукция в САЩ, снимала си телевизионно предаване, нали така? Разкажи ми повече за този проект. Да, точно така. Между другото, нашите винаги ми се смеят и ми казват, това твоето следване на 3 континента стана. Нали? Какво е това следване? Наистина доста обиколих последните 4 години. В САЩ какво правих? Да, снимах телевизионно предаване. Това беше също част от програмата ми за университета. Хората, които имат по-висок успех, бяха изпратени за, мисля, че беше около месец и половина в САЩ да си правят едната курсова работа, която е телевизионно предаване на живо. И отидохме в Аризона. Беше доста впечатляващо. Всъщност САЩ е както гледаш по филмите. Това е. Не знам всъщност дали сходила на бригада. Не, но много искам да отида. Да, всъщност ти си 12 клас, това бригада. Да, аз не съм завършила. Да. Добре, ако имаш възможност, може да отидеш на бригада и ще видиш, че е точно като по филмите. А пък аз бях в Аризона, където е пустинята и телевизионното предаване беше свързано с каубой и ходихме наистина да снимаме каубойте в реално време. Какво се случва с тях сега, защото и сега има практикуващи каубой. Бяхме точно в пустинята се бяхме забутали, снимахме
каубой художници, каубой, всякакви каубой, родеота. Беше изключително интересно преживяване. Това, което аз правих, всъщност беше да продуцирам единия от сегментите на телевизионното предаване, а после като го излучваме на живо, бях човека, който следи целият тайминг, нали, дали се движиш добре с времето, защото предаване на живо е много свързано с това дали ще си спазиш точно определеното време, в което трябва да излучиш това предаване. И това правих. Пусках рекламите също, когато трябваше. Беше много яко, наистина беше много готин експириенс. Бях с още 20 на човека. Организираха ни страшно много екскурзии до каньона, до големия каньон, до Лас Вегас. Беше наистина много готино и всъщност това е, което ми е дала Нидерландия. Аз се бях замислила наскоро какво точно ми даде Нидерландия и всъщност това, което най-много ми даде е възможност да се развивам извън Нидерландия, извън България, извън Европа дори, за което не съм благодарна, тъй като не всеки има тая възможност. Кое е по-трудно? Да носиш отговорността и тежестта всъщност има ли, когато пресъздаваш историята на едни изоставени български села или да участваш в международен студентски проект, всъщност да имаш голямо влияние върху този проект? Всяко си има своите предизвикателства, бих казала. Това да си в международен проект е трудно, защото трябва да се разбереш с хора, които са с различна култура, говорят различен език. Понякога ставаш изгубен в превода, дори да не го искаш, дори да говориш много добре английски. Винаги има едни нюансови разлики, които понякога те спират да имаш ефективна комуникация с всеки, което по някакъв начин те спира, да. А пък и когато създаваш някакъв тип изкуство, всеки по някакъв начин допринася за него, всеки допринася с неговите преживявания, с неговите култури, с неговите езици. Всичко това оказва влияние, тъй като накрая се смесват 10 различни култури и трябва да направиш нещо пък, което да е универсално, което да говори на зрителя. И е трудно да се сработиш по този начин с хора от международен произход. А пък, когато правиш проект тук, който е на социална тематика, е много... Първо, ето да се върнем на темата за клишетата. Понеже аз всъщност не го отговорих този въпрос, сега се сетих, че ти ме пита как да не създадеш клише. Ето това е много голямо предизвикателство. Мисля, че трябва да бъдеш много, много искрен в това, което искаш да кажеш. Понякога хората, които създаваме изкуство, минаваме в една такава фаза, че си мислим, добре сега какво искат хората, какво искат да чуят хората, какво искат да видят хората. Това работи много добре, ако правиш маркетинг стратегия или реклама или нещо от този сорт. Обаче, когато създаваме филми, когато създаваме книги, когато създаваме изкуството, трябва да идва някъде отвътре и трябва да е много искрено. От тая гледна точка, мисля, че създаването на клише, предотвратяването на клише по-скоро е възможно само ако си искрен в комуникацията си чрез изкуството. И втори ред на мисли, Баба Пепи е брутална, защото и е перфектна за филма, защото тя наистина преживяваше всичко, което и се случва на терен. Тоест, нейният образ беше нея. Тя играеше себе си. Тя е жена, която е изгубила близките си, хората, които са били най-близки, и то наскоро. И много виждаше себе си в образа на Баба Мария, защото Баба Мария също като нея е самотна, също като нея времето е спряло за нея и по някакъв начин няма за какво вече да живее и намира утеха в Господ. Баба Пепи по същия начин, тя е много набожна жена, тя живее в Русе, живее сама и дните им минават точно както минават дните на Баба Мария в утехата с Господ. И точно заради това мисля, че избягахме от клишето, защото и Баба Мария, и аз, и всички от екипа, които бяхме водени от носталгията към дома, когато създавахме филма,
Ам, просто виждахме себе си във филма. Ти върна ли се от дома? Върнах се, да. Какво те накара да го направиш и вярваш ли, че младите българи трябва да се връщат? Ами, какво ме накара да го направя? Ако трябва да бъда честна, Холандия изобщо не ми хареса. Нидерландия, така да го кажем. Не ми хареса от гледна точка на това, че не можех да се свържа изобщо с хората. То пак се стига до това, нали, че понякога си изгубен в превода, понякога просто две култури не могат много добре да се разберат. Може би това беше за мен случая в Нидерландия. Не можах толкова добре да се интегрирам, ако мога така да го нарека. Ценностите, които повечето нидерландци имат, начинът им на живот, просто не се вписва с моя. И затова реших да се върна, а пък и реших да се върна, защото мисля, че на България им трябват млади хора. На България и трябват млади хора, които да създават изкуство, да работят тук, да развиват по някакъв начин държавата. Може да звучи малко наивно, но аз мисля пък, че има надежда, има шанс, има бъдеще за България и затова реших да опитам тук да развия нещо. Аз мисля, че вече някакси тенденцията млади ученици след 12-ти клас да ходят в университет в чужбина някакси вече поспада и повечето просто решават да останат тук. Ние имаме един много любим въпрос. Велико Търново кандидатства за Европейска столица на културата 2032. Как гледаш на тази кандидатура? Имаме ли шанс и българското кино включено ли е? Ами аз не знам всъщност с кои други европейски градове се състезаваме, за да мога да имам, може би, адекватно мнение по въпроса. Но според мен винаги има шанс. Да, според мен винаги има шанс. Аз винаги съм казвала за Търново, че има много голям потенциал за развитие на underground култура, тъй като тук от Търново познавам страшно много хора, които са малки нишови артисти, които се развиват в Търново. И според мен, ако се работи в тая посока да се даде шанс на по-младите малки артисти да се развиват тук в Търново, Търново наистина може да стане културен център и то голям. В момента също има, може би се броят на пръсти, да, малко са тези хора, но има хора, които работят в посоката Търново да се развива културно. Виждали сме страшно много фестивали, в момента има и то с наистина стабилни артисти, качествени артисти. Мисля, че трябва обаче още малко да се поработи в тази посока. Мисля, че още не е достатъчно. Особено като се сравни Велико Търново с по-големи градове, като София, например. Мисля, че може да се направят и още културни събития. И то такива събития, които да не са тип еднодневки. Нали, те може да са с продължение един ден, но да са такива събития, които остават в съзнанието на публиката. И аз и по филма, който създадох, виждам, че публиката има желание да гледа. Хората тук имат желание да отидат на културни събития. Те имат жажда за това нещо, може би защото не са чак толкова много тук. Но виждам, че има интерес от публиката и мисля, че трябва да бъде направено нещо в тази посока да се разшири още повече от културна гледна точка града. Аз мисля, че от гледна точка на кино по време на карантината се правеше някакъв фестивал. Мисля, че даже Точно така се казваше. да. Да, карантината. Да. И мисля, че имаше още един Сине Либри, на него пак някакви късометражни филми. Сине Либри, да, те са свързани с точно по адаптации на книги. Да. Карантината обаче мисля, че я спряха. Да, сега последните мисля, години. Не знам по каква причина, но то пък беше изключително добра инициатива. Те все още го правят, но във Варна, там им е всъщност централата. Не знам защо го спряха тук в Търново. Имаше страшно голяма посещаемост. То беше на конниците всяко лято. И аз всяка година ходих с моите приятели. Много добър спомен имаме. Не знам, трябва да се правят повече такива. Наистина хората искат да гледат. Да, със сигурност и някакси хората почнаха да оценяват европейското кино, защото то някакси е по-различно от
масовото от останалото. Повече обръщаме всякакси внимание на действителността по някакъв начин. Лично мое мнение. Да, ами със сигурност европейското кино е много по-различно от американското. Може би американското наистина повече залага на това какво искат да видят хората. Европейското винаги е по-минималистично. Някакси, както ти каза, обръща внимание на ежедневното. Има много различна чувствителност европейското кино. Аз лично съм голям фен на европейското кино. И според мен и хората могат много повече да се свържат с европейското кино. Говорят конкретно тук в България, тъй като то не се усеща така, все едно, че искат да им продадат един филм, а все едно, че им се представя нещо, което е истинско, искрено. Ако след 10 години отново се срещнем и те поканим тук, какъв филм би искала да си създава и да ни разкажеш за него? Какви мечти и цели имаш? Разбира се, ако не е прекалено лично. Ами не, благодаря за въпроса. След 10 години бих искала вече да работя по пълнометражен филм, ако е възможно. Това е доста трудно с субсидиите, които трябва да вземеш, с цялото финансиране в тази индустрия. Но се надявам след 10 години вече поне да съм започнала работа по пълнометражен филм. Пожелавам си го. Относно жанра, аз искам да се развивам, честно казано, в този жанр, свързан с адаптация на книги, на литературни произведения. Може би всъщност ние не казахме, но Божа работа е базирана на разказ по Явор Цанев. Така че то също е адаптация на литературно произведение. Много ми харесва да прочета нещо и след това да го пресъздам някакси чрез моята визия. И бих искала да продължа да се развивам в тази област. И ако се срещнем след 10 години, със сигурност пак ще съм направила нещо много бавно и много тежко. Тежка драма, както винаги. Така че се надявам да искаш да гледаш и него. Ще си позволя малко да кривна сценария, понеже имах последния въпрос. Обаче ти спомена, че всъщност Божа работа е по разказ. Да. Разказ на Явор Цанев. По-трудно ли е от книга да се създаде филм, отколкото да се изгражда филм наново, защото някакси хората не са, според мен, сравняват как е написано в книгата, как в разказа, нали, пък как е пресъздадено във филма. Сравняват със сигурност. Ние сега виждаме един бум на адаптациите, ако трябва да бъда честна. Даже ако видиш по кината какво има, половината са адаптации на книги и то такива утвърдени. Със сигурност хората сравняват, а пък и ние доста кривнахме от сценария. Разказ на Явор Цанев е много бърз, много с една хумористична нотка дори, много закачлив разказ, лек дори разказ, докато ние с Евгения Трифонова, тя е сценариста, с който аз работих за създаването на филма, като прочетохме разказа, всъщност от него отсяхме само нещата, които са тежко емоционални и наистина тая тежка драма някак си я вложихме в този разказ, който не беше толкова драматичен. Явор Цанев всъщност много хареса самата адаптация. Каза, че наистина е свеж поглед над неговото творчество. Хората също много го харесаха. Особено в Русе, понеже Русе е града на Явор Цанев, той там живее. И хората го познават доста повече, отколкото в другите градове. Чели с всичко негово. И там бяхме малко притеснени да видим каква ще е реакцията на публиката на този филм. Всички бяха разплакани. Просто имаше 150 човека в залата. Всички бяха разплакани. Много, много им въздейства филма, така че явно сме намерили по някакъв начин да пресъздадем филма, да пресъздадем разказа, така че да докосне хората, въпреки че бяга от разказа. Може би да споменеш кога може да очакваме тук близки дати, ако има, за да гледат масовата публика филма. Честно казано, това трябва да го обсъдя с моя екип, така че не мога да кажа конкретна дата. Със сигурност обаче пролета, лятото ще има тук втора прожекция. В Елена също ще има прожекция, предполагам също около май месец.
а в София ще има, може би, около юли-август. Всъщност Божа работа има фейсбук страница, нали така? Точно така, Божа работа на кирилица. Да, така че който иска, ще се обърна даже към камерата, отидете, последвайте Божа работа и със сигурност аз подкрепям с две ръце, че трябва да се гледа, защото е много въздействащ. И за финал да те попитам, какъв съвет би дала на младите хора в Велико Търново, които имат мечтата, но се страхуват? Ами да направят този риск, да вземат риска, да не мислят толкова, да работят, ето това ми е съвета, да работят като моя оператор Георги Георгиев Гетста, да не го мислят толкова много, а просто да действат. Защото когато почнеш много да се чудиш и също да се осланяш на страха си, губиш много възможности. Когато ти докато се начудиш какво да направиш, дали да го направиш, как да го направиш, живота минава и накрая са минали 5 години и ти си казваш, можеше през това време толкова много да направя. Така че, когато са вдъхновени по някакъв начин за нещо, просто да действат върху него, да намерят начин това нещо да излезе от тях и да го представят на други хора. И по този начин, може би, най-добре се минимизира страха. Просто като спреш да мислиш толкова много, като спреш да бъдеш в главата си твърде много. Благодаря ти изключително много за този честен и вдъхновяващ разказ и разговор беше изключително интересно. И аз много благодаря и поздравления за чудесната инициатива за подкаста. Благодаря. Днес показахме, че културата на Велико Търново не е само в миналото, а в младите хора, които носят града със себе си по света и се връщат с нови идеи. Гледайте Божа работа, подкрепяйте българското кино и вярвайте в историите, които ни свързват. Не забравяйте да харесате този епизод, да се абонирате за канала и да споделите Велико Търново говори за култура с приятели в социалните си мрежи. В следващия епизод отново ще си говорим за културата на Велико Търново, такава, каквато се случва тук и сега. Благодаря ви и до нови срещи!